Рекорд поставиха танцорите на Димитровградският балетен център Галаксико при скорошното си участие на Световната танцова олимпиада в Торино, Италия. Димитровградската група участва с най-много танци – 80 на брой в състезателната програма. В Торино младите таланти завоюваха 16 световни купи. На Световната танцова олимпиада Галаксико бе представено 19 балетиста. Те се състезаваха в 7 танцови дисциплини заедно с над 2000 танцори от 8 държави. Събитието се състоява в зала Паула Руфини, където младите танцори се представиха пред 15 000 международна публика. Успешното участие на Галаксико донесе на танцорите 10 първи места, 3 сребърни и още толкова бронзови. 47 са пък медалите при индивидуалното класиране. Това е второто успешно участие на Димитров Грачани на Световния форум в Торино. Ивайло Янев, разбира се, един от най-силовите танцори, не само в Димитровград, но и въобще и в цяла България. Стана 7-кратен носител на световни отличия, стана абсолютен шампион в класическия, в модерния жанр. Александър Галчев, една бъдеща звезда, стана също на първо място в модер, в бели денс, в танцово шоу. Йоанна Ангелова, първа в хип-хопа, втора в танцово шоу, Аделина Желязкова. Много са наградите, защото все пак в 6 танцови дисциплини да участвам, за мен, разбира се, самия беше и предизвикателство, както и за децата. С това всъщност ние впечатлихме и международната съдийска колегия, защото 80 танца, изиграни в рамките на 3 дни, значи аз само като репертуар имах близо 10 часа репертуар, така че сами вадете изводите си при квалификации, при повторно, трето изиграване. Всъщност, наистина просто е и като физическо усилие, децата наистина положиха максимума от себе си. Успешното представяне на димитровградските танцори направило силно впечатление на домакините. Не закъсняли комплиментите и поканите за бъдеще участие на балетния център зад граница. Последния ден бях приятно изненадан, защото президента на италианската танцова организация, която всъщност е строго профилирана в областта на класическия, на неокласика, на модерния танц, ни поканиха на един международен танцов фестивал вече, който няма нищо общо с международна танцова организация, който организира такива академични общности в Европа, който е и с награден фонд, да представя в Флоренция, януари месец, 5 от световните ни шампиони. Надявам се, че това за мен е може би най-така професионалната стъпка, която аз ще предприема и като художествен ръководител, и като хореограф. След броени седмици за балетистите от Галаксико предстои поредното предизвикателство. Димитровградските таланти ще вземат участие на танцовия фестивал за Купата на България, организиран от Българската танцова спортна федерация. Танцорите от Галаксико приемат участието на този фестивал много отговорно, тъй като са носители на голямата награда 5 поредни години.